няма договор с нас, гледат, слушате радио. Надявам се, че по правилния начин. Значи темата, която беше сме обявили, която така ще говори какво, да ви разкажа на красна връзка на Джордж Тайгър отвътре. Предполагам, че идеята е била, че когато започнахме преди 7 години, там много неща се виждаха смешки на хората. Много работи се предполагаха, че няма да се случат, че ще бъдат трудни за нас. В един момент предизвика съвсем друг размер като бизнес. Сега ще почнем от там. Какво е Джордж Тайгър? Джордж Тайгър всъщност започна през 2000 година като джобборд. Тоест, сега търсим и предлагане на работа, основано от Българо-американска инвестиционна фонд тогава. От самото начало всъщност първият член на екипа съм сам. Лично запалих от на 2 януаря 2001 сървъра, така че да се вижда онлайн и всички вече да почнат да се пишат автобиографии, да се публикуват обяви. И така, съвсем на кратката история, края на 2004-та Българо-американския инвестиционен фонд реши, че иска да продаде тази инвестиция. Менеджмента на фирмата изкупихме от него. И от 2005-та всъщност, някъде през март се финализира сделката, след преговори естествено, тогава вече функционира като самостоятелна фирма извън рамките на фонда. Последващи развития. През 2005-та в края се оказа, че имаме твърде голяма социална програма. Тя ни прави маркетингови проблеми, защото хората всеки се бъркат. Ние всеки бизнес и сме част от правителството, което помага на някакви и сме част от USAID, защото с тях имахме проекти. Така че се наложи чисто маркетингово да се направи фондация, така наречената фондация на бизнеса за образованието, където да се изнесат абсолютно всички социални дейности до една. И вече през 2007-та година се основаха две нови дъщерни фирми. Подред Tiger Club, която се занимава с социалните добивки, и Tiger Onsite, която е чисто нова и ще се занимава време на следва с 15 ноември. Но тогава ми кандидатства и на така. Всъщност всичко, което правим, де факто е малко или повече подчинено на пазара. Сега, относно това, което ще правим днес, първо ще ви помоля, когато възникне въпрос, размахайте ръката да биде, да отговаряме на момента, ако нещо ви стане интересно. Просто не знам колегите и всичко какво се говорили преди мен и ми се ще наистина нещата, които са ви интересни, може би по-практическите неща. Или чисто теоретично, защо нещо смятаме, че трябва да бъде по този начин. Аз имам един списък с точки, за които съм обещал за хора, че съм си поздел, който е без значение, де факто. Така, това беше относно въпросите. Иначе да започваме тогава. Значи, малко ще разместя това, което там сме написали. Ще поговоря малко за вярванията. Когато започнахме Джордж Тайгър, първо извън системните неща, когато вярвахме, че интернетът ще се развие, че ще да има потребители на интернета, че ще могат да се правят услуги в интернет, включително и платени. И това си е системна преценка на пазара. Всъщност важното, в което вярваме, са, че за да върви една фирма, за да се развива добре бизнеса, най-важното нещо, първо, трябва да има продукт, който не е съобразен с пазара и въобще продукта. Второто нещо, което е фокус върху продажбите. Тоест трябва да мислим как и защо, кому и кой ще го продава този продукт, как ще взимаме парите. Вие, ако си говорим за развитието през годините, има прекрасни неща, от които сме се отказали, просто защото ние виждаме разумен начин да ги съберем тия пари. Другото важно нещо е екипа. Ако има нещо, което ми отличава всички фирми в България, това е абсолютно задружния екип, който имаме. И това, че на всеки нещо на все още успяваме това да го менажираме, да не се чува мнение, той да може да каже какво мисли, това да се подложи на обсъждане, ако е интересно, ако става за употреба, да влезе в употреба. И също време на развитието на хората. Обучение ни представени, повторение на нещата, възлагане на много обичат самостоятелно проекти, моите колеги. Нещо, което фигурира, примерно, впускане на нова услуга, да речем, Active Money,
един нов човек от 9 месеца работеше, е огромно нещо да подготви на такова нещо, но малки проекти да речем, като уреждане с конструирането на всички игристата гледа в зоопарка, което е, става сравнително бързо и лесно. Това са два проекта, които ги правя най-съща девойка всъщност в фирмата. Така. Това е другото, поради бързото развитие, някак си успяха нашите много бързо да растат в йерархията и вътрешната на фирмата и да се развиват като специалисти. Може би най-добрият начин за развитие беше да го хвърлим просто в дълбоката вода и да видим дали ще изплува. Но така, примерно успешни истории, стажант, който постъпва, който на 9 месец е директор продажби във фирмата, и това не се рядко като неща, които се случват, просто защото екипа постоянно развива, много нови хора наемаме. И така те го виждат, радват му се и така гордее се да бъдат част от това. Естествено, всичко бива и достатъчно добре заплатено. Не се ли задръстате? Еми не се задръстваме. При нас се оказа, че за последните 2 години сме се умножили по 4. Тоест може да поемете нови менеджери? Ами най-вероятно можем предвид, че сега създавайки Tiger On Site, някой трябваше да застане начало. Аз съм много способен да уча всичко останало, но не мога ръководя 100 фирми. Нали? Става дума наистина. Там ако стоя само човека, където подписва документи и плаща парите, това е лесно. Ама оперативно ръководство, наистина мисля, влизаме в детайла, кое, защо, как се случва, трябва други хора и те най-добрия начин да се развият. Проблемът при нас е, че самият Job Tiger като софтуер е доста голям. Броя на продуктите става огромен вече. И наемайки външен менеджер, значи, нормалният стажант се учи между 3 и 6 месеца какво в общи линии сайта предлага. Ако искаш да знаеш какво предлага цялата група компании, вече става много време за учене. И външен менеджер просто се справи много трудно, като изчете необходимата документация по това. Още повече като интернет фирма, доста от нещата се оказват трудно регулируеми, т.е. трудно съвместими с регулацията в България, т.е. с законовата база. И за всяко едно нещо, честно казано, се изписват купища документи, така че това отговаря. И после това, който го ръководи, трябва да се образява. Той не е бил част от създаването на продукта, много е трудно да научи защо не може да си какво, което иначе е прекрасно и било много по-лесно да се прави. После ще ви давам примери, обаче просто не дава да удържава. Това е законно. Така, следващото нещо е иновации. Имате една фирма, тя върви по някакъв начин, печели едни пари и вие сте доволни, щастливи, вечер 6 часа се отидете, пиете се реклама с приятели или там какво пиете, който си обича. И минава през години, защото света е супер динамичен в момента и измъж би се отзовавате, с една кратка квалификация е безработен. И това е света, с който живеем. Иначе казано, постоянно мислене, чепкане, гледане, какво къде се случва по цял свят, света вече е малко благодарение на интернет и летене по стана ефтин, сравнително се ходи и се гледа дали това нещо може да се приложи и при нас, как може да се модифицира, как да стане, така че наистина се случи. Ние се гордеем благодарение на това, че си изслушваме хората и че сме измислили доста неща, които тогава пък не бяха правени, когато сме ги пуснали за първ път. Сега ги има много вече. Почти всичко, което сме създали, даже и в България има последните неща, като не са направени. Само сайтове за работа сме близо 30 вече, така че няма никакъв проблем. Другото много важно е отчетността. Значи приказки прекрасни, движат се нещата, харчат се едни пари, идват други пари. Не може да се управлява фирмата без да се знае до спин какво става, нали, във всеки един момент. За малки фирми е скъпо да си купите SAP или нещо друго, но ако знаете какво искате точно да направите, с елементарни средства като Access, примерно, това нещо може да се постигне. Ние започнахме с една Access база данни за вътрешно фирмена употреба за следение на парите, която седма година върши работа, сега е много претоварена, търсим време на екипа по хранисти, който да е пренапиша на някакъв по-сериозен SQL сервер, за да може да, нали, да продължи да работи това нещо. Дали са 25 едновременно работещи потребителя и нам са колко милиона записа, Access-а почва да ти е интересен инструмент. Това е блокира, да речем, на няколко дни. Поведнъж стартира се и тръгва това, така че не е някаква драма, но трябва да се оправи. Иначе казвам отчетността. Отчетността ви води и нещо много друго важно.
Ако можете да планирате, ако сте се научили да планирате и си направите плановете за годината, всяко излизане под или над плановете, примерно ако сте 5% под или 5% над, означава, че на пазара нещо става. Нали? Това е много важно. Не толкова значение, всяка фирма има някакъв финансов ресурс, някакви резерви. Ако сте 2-3 месеца под очакваните приходи, ще оживеете. Нали? Това има и кредити, албин ще помогне, нали? няма страшно. Но индикатора, че нещо става на пазара, не трябва да се пропуска никога. Това е важно. Независимо дали сте, даже когато сте над, е също толкова опасно да го наречем. Означава, че нещо не сте предвидили. Трябва спешно да прегледате всякакви статистически данни, да поговорите с клиентите, каквото искате да направите, така че да разберете какво се е случило, да се възползвате от възможността. Това е отчетността. Иначе цел хора там имат счетоводители, които са, приемаме, достатъчно добри да ви направят счетоводство. Но това, което говори на ръководителя, е именно, че нещо някъде не се догледа. Има ли такъв проблем, пропуснал си. Това по отчетността най-общо. И другото, в което ние вярваме, и така, аз специално съм голям поддръжник, е социалните програми. Това вече по-рядко го пише в на шумерите теории за социалните програми, в смисъл на шумерите теории по икономика, но още от времената на фонда, когато бяхме част от фонда, ни насърчаваха да отделяме време и ресурси. Много често даже не пари, а просто време на екипа, за да помогнем някъде за нещо, което сме видели да е разумно. Сега имахме най-различни програми, някои бяха откровенно неуспешни, други бяха по-успешни, сега гордеем с форма кариери, 2002 година, 2001 беше чудо голямо. Като стартирахме, никой не вярваше, че го преподи една година. Гордеем се с създаването и подкрепата на кариерните центъра, защото в МСС си имаше кариерен център и беше един от трите в България. Значи имаше в МСС, в Нов Българския, в Американския Благоевград. Това бяха в момента създадени и подкрепени от нас има 34, извън тях има още няколко, които ви споменавам. Така, това какво ли дава всъщност социалната програма? Усвои име и така топло чувство вътре, чисто от иско. Много неща. Значи, първо пречеше на работата, като ги нямаше. Значи, преди създаването на кариерни центрове имаше една паметна среща. Ние организираме два пъти годишно затворени срещи на менеджерите и служителите човешки ресурси на едрия бизнес, които са някъде извън София, затворени са за журналисти, затворени са за консултантски компании, там се говори прав текст. И по това време, говорим про лета на 2004, много се говорише, имахме вече още тогава основателни проблеми с разликата между това, което се учи в училище и това, което се прави на практика, с невъзможността да достигнем до студентите. Примерно, идвам в УНСС и казвам, аз съм Зарко и много искам да говоря през студентите, да им разкажа какви прекрасни неща могат да направят, ако нали, знаят как да кандидатстват на пазара на труда. И това нещо беше огромен проблем. В повечето университети, да не кажа невъзможно с някой. Това късаше още повече връзката. Нали? Сега вече, примерно с засилване на активността, като тече активно годината, при вас има почти всяка вечер някаква фирма, която говори в тази зала, съседната, в другата. Нали? Тогава тези неща ги нямаше, не знам дали има хора, които ги помнят. И тогава всъщност, говорих с колегите, им казахме, че ще се опитаме да намерим някакво решение. И те казаха, ако намерите някакво, ще ви подкрепим. Сега първото, което измислихме, бяха едни обучения, започни кариерата си Job Tiger E, като и тогава големи компании. Първо Intel започна с нас, после Procter & Gamble, Кепи се намесиха, Office Land, ни ги изгоряваме на ги на сайта, така доста. Впоследствие започнахме да организираме и във Варна такива обучения. И така преминаваха първоначално при доста голям интерес. Първо, като си спомням, говорихме 5 часа с колежката от Intel и така, доста пълна зала. Някъде в началото на 2005 всъщност се запознахме с едни интересни хора от Американската агенция за международно развитие, които казаха, че
те пък бяха правили едно проучване по това време за проблемите на пазара на труда. Значи това е серия от случайности. И за тях не е изненадано, не се е оказало проблем в България за започване и поддържане на бизнеса, нито корупцията, нито безумните процедури административни, по нещо друго, а се оказва липсата на хора, които няма кой да работи. Край на краища. И тогава те имаха един проект, който точно приключваше, занимаващ се с пенсионната реформа, и пренасочиха ресурсите и хора и пари оттам към такъв проект, с който подписахме меморандум и тръгнахме да правим кариерни центрове. Аз ще признавам, че в началото цялата работа малко метапно се виждаше и видео сега спешен, обучим ги хора, нали ще създадем кариерни центрове и ще ги оставим да се оправим, защото имаме твърдата подкрепа на бизнеса от нас. Колегите ми питаха какво им трябва, викам, нищо не им трябва, колкото пари им трябва, ние сме им дали, дайте им работа, т.е. почнете да работите с тия кариерни центрове. И майтап, трета година вече се занимаваме с това. Първо се оказа, че като седнахме да видим какво става по света, че трябва да се направят обучение по кариерно консултиране, което чисто много вече за България, имаше няколко души, които знаеха въобще какво е това и го можеха. Наложи се да купим един лиценз за България, да го адаптираме, да произведем мастър тренерите, вече да почнем да учат кариерните консултанти. Това беше една част от нещата. Имахме няколко идеи как да изглежда кариерния център. Едната беше да ни назначим всички на работа в JobTiger, да плащаме заплатите и те да работят. Само че бързо се сетихме, че това е неудачно, понеже той е кариерен специалист, той де-факто част от работа му е да бъде връзката между бизнеса и ръководството на университета. Тоест, той трябва да се ползва с доверието на висшето ръководство на университета. И тогава минахме към план Б да има те да са служители в университета. Съответно вече тогава не сме ги избирали ние, назначиха си ги хората. Част от тях имаха нужда да бъде допълнително обучение. Малко по пиар, малко по планиране, малко по финанси, малко по продажби, малко по разписка по продажби и така полека. Става така, че обучението на един от кариерен консултант излезе средно $10,000. И това е истината. И в един момент, някъде през есента на 2005-та, бях изказал на тук JobTiger на загуба, да платим това, за което малко ми се повкараха. Но случиха се нещата, смисъл беше планирано, не беше някаква драма, затова пък платихме по-малко данъци. Така, това е историята с тях. Сега работим сравнително добре заедно, те са си независими от нас. Подкрепям да поддържаме ги, има там серия сайтове, които сме направили. Започна сега една доста мащабна друга програма, се нагръбихме отново безплатно, да обучим кариерни консултанти в средното училище, във всяко средно училище да има по един. Само че това проект нещо замря с събитията тук на стачката. Нямаше кого да обучаваме. А що има нужда от кариерни консултанти? Как? Има нужда от кариерни консултанти, точно по какви събитията? Има нужда, да. И, ако бяхме имали пари и възможност, ако бях държавата си, почнем от средното училище, само че ние нямахме толкова пари, почнем от висшето. Има и друго средното училище да се случи, това трябва одобрението на държавата. Висшето училище са автономни, може да се правят собствено. Това по социалните проекти. И затова в края на 2005-та се наложи да направим фондация и всичко да го верим там, защото изведнъж основния бизнес. Нали, винаги това е по-интересно сега какво става с кариерните центрове и изведнъж ми останахме без хората да се сещат, че ние всъщност продаваме обяви за работа. Ние това продаваме. Аз за първи път съм сте изберени консултанти в университетите. В кой университет? А, имате, да, само че във вашия университет те се занимават постоянно с преврати. И, иначе има, да, има кариерен център в ректората, който е входа към шипка на втория етаж се намира. Имате кариерен център в философския факултет и още един в стопанския факултет, който функционира от есента. Кариерната специалистка в момента не е в България, така че да отидете в понеделник и няма друга. А философския се си на работа.
Ами продаваме обяви. Обяви. Значи част от разходите ги платиха USAID, нали трябва да им се признае, но големите неща, които направиха, значи от половин милион долара похарчени, те дадаха мисия около 350 хиляди долара, от тях дойдоха. Нали, точни сметки също могат да бъдат представени, но не са от такова съществено значение. Да? Споменахте, че основният проблем е не друго, а това, че няма кой да работи. Еми няма. Какви са, какви са от ваша гледна точка пътищата това да се промени, така че образованието в университетите да е по-адекватно, съответно да излизат по-добре подготвени специалисти, за които да се класират от това. Ами, пътищата е първо да почнем да си говорим с университетите. Значи, кариерните центрове свършиха тая работа, почне да се обменя някаква информация. Трябва да признаем услугите на съвета на ректорите, които също така се отвориха вратите си към бизнеса, започнаха съвместни срещи и вече е проблем на решение на самите университетски ръководства. Ще ви кажа, примерно Русакския университет първи се отвориха програмите през бизнеса и казаха, е примерно, оплаквате се вечно от нашия промишлен дизайн, ели програмата, кажете всякакво да промени. В интерес на истината, поканени на фирми, 50% наистина свършиха работа, отговориха неформално, а наистина поработиха в програмите. Повечето предложения бидоха приети и тяхната програма по промишлен дизайн, миналата година, без сменена вече. Мисля, че в трети курс доста неща се въведоха, нови някои отпаднаха, които бяха квалифицирани като отяване на глупости и така нататък. Сега, миналата година започна Софийския университет, химическия факултет, подобна серия срещи. Доколкото знам, тази година продължава смисъл, сега се организира поредната. В химическата индустрия има доста тези средната кохорта фирми, които винаги с удоволствие се наместват в тия неща и казват какво биха желали. Но е процес на наместване. Имайте предвид, че това никога няма да е идеално, понеже висшето образование по дефиниция е консервативно и то какво трябва да бъде, да даде по-общ поглед. Аз много съм щастлив, ако някой ме подготвя специалисти точно за джоб-тайкър, само че няма как да стане. Дали те трябва да знаете други неща, но все пак трябва да се прави необходимото да се следват технологиите и развитие, новите течения, новите начини на мислене. Така че това е пътя, малко по малко да се случват неща. И другото, за да си решим всички проблема, е ходене на стаж. Ходете си на бригадите в щатите, прекрасно изкарват се пари. Това лято 15 000 студента бяха там, ако не знаете да го кажа. Но поне една година се отделете да отидете на стаж, да видите какво се прави в реалния бизнес. Смисъл ще го изгладувате това, не че е толкова стаж. Ами мислите ли, че освен липса на кадри няма, има и липса на добри студенти, т.е. липса на добри обяви за работа? Не, има обяви. Еми обявите са малко странни, понеже аз малко по-сериозно се занимавам с темата, точно за несъответствието между образование и... После да си подготвен добре за работа. И другата страна е, че реално, когато ти завършиш, не можеш да си намериш съответната работа, която да покрива изискванията ти за работно място. Точно за това са кариерните консултанти, те ви научават как това да го правят. Смисъл. Двете неща, които се случват на студентите, най-грубо разделени, са или подценяване, или надценяване на това, което могат. Който се подценява, се набива в най-тъпите фирми, където са гадни условията и въобще така, вижда, че работодателя е изедник и всичко останало, какво се говори. Когато се оцени, идва примерно при такъв като мен и казва, аз пич започвам с 1000 лева заплата, аз му казвам, добре, прекрасно, иди си я намери и започни. Нали, защото това не се случва. Нали, започват с по-ниски заплати, няма как. Ако се върнем към финансовия смисъл в ръководенето на фирмата, аз не знам колко може би за това ще е по-интересно да ви говоря. За планиране, за преодоляване на пречки, за белите, които обикновено стават на българския пазар. Но истина е, че никоя фирма не може дългосрочно да плаща на един човек повече, отколкото той изкарва за фирма.
Нали, на база това вече се появи неравенство в заплащането. Примерно тази година всички дигаме заплатите в НСВ, а сега дигат при нас веднъж 33, веднъж 15%. Изобщо дигаме. Но се оказва, че има бизнеси, има фирми, и то известни в България, които нямат този резерв да дигат заплатите. В началото на година се говорим с колеги и той казва, виж, аз мога да вдигна 20% фонд работна заплата, иначе съм в кереч. Нали? Иначе почвам на загуба да работя. И сега на него вече му излиза сметката или почва да губи работници, или затваря губещи производства. И изобщо преосмислене на цялата работа, защото иначе няма какво да прави. Ние го виждаме, че не може да стигне, почваме да му крадем кадрите и той не ми го няма. След една година е затворил. Да? Как? Ама разбира се, аз съм голям привърженик и затова много дигам нашите заплати във фирмата, за да не ми крадат моите кадри. Това не си го обичам, да? Ами той има и такива фирми, също така. Значи малко се и малко се виждат. Интересна истината за мен е очудващо, че едни от най-добре работещите, най-финансово мощните фирми не са известни, просто не са популярни в България, поради причина, че те си работят тихичко, правят си парите, изнасят си производства, започват тук, там, на трето, на пето място, не са мутри, не влизат в клюкарските хроники, и те са абсолютно неизвестни. Може би от много добре работещи, които изнасят постоянно производства и модели навън, макар че те ги изнасят, да речем е Пристелово. Двамата брата се направят прекрасно. Правят си цялата околност да води тук, но не са тия медийни личности. А в личен план бихте ли излезте и подобен сайт в Скопия, Белград и Букурещ? Моята голяма мечта беше преди 4 или 5 години да направим сайт в Турция. Защото всъщност проблема на всяка една фирма в България, работейки, когато стартира тук, е, че работим на един много малък пазар. Ние сме 7-8 милиона. И като цяло беден пазар, т.е. няма много свободен наличен кеш. Това през 2001-2002 беше особено и до сега вече има наличен кеш по всяки начин е дошъл. И трудно се акумулират средства, за да започнеш в друга държава. Ще ви кажа, годишните приходи на Job Tiger са в рамките на до септември бяха 1 милион лева. Имаме разходи за България за най-различни неща, имаме разходи за заплата. Истината е така, аз трябва да акумулирам средства или да взема назаем, за да започна един нов пазар. Когато отиваш на един нов пазар, минималните разходи по старта, тогава, когато ги изчислявах 2002, в старта на Job Tiger Турция, бяха 100 000 евро, ако не се лъжи, нали, най-общо както сметнати. И това беше с много икономии направено. И вътре не влизаше маркетинговата кампания. Тоест рекламата да кажем на всеки местен човек, вижте, ето тук е какво прекрасно нещо има. Изпускането на този момент специално в нашия бизнес доведе до там, че ние 2003 сключихме едни партньорства с водещите групи сайтове в света, които са Monster групата, който от вас се е занимавал с плана познава Monster групата, те отрежда 44 държави и CBO групата, която повече в Европа оперира, основните им сайтове са в Англия. И те са в 30 евро. Само има ги на сайта тия неща. Сега вече въпросът е, че аз от тук нататък експандирам и като джобборд, аз където и да отида наоколо, срещам сайт, с който съм във братски взаимоотношения. Единственото, което мога да направя, да отида му предложа да го купя. Или те да предложат на мен да купят Job Tiger. И това се случи преди 2-3 години, но ние пък не виждахме смисъла да продаваме. 1,5 милиона евро, тогава струваше сайта, не го продавахме и честно казвам, мисля, че и това сме правили. Ние сега правим около 4,5, който иска и добре дошъл. От този тип са трудности, т.е. акумулирането на средства, сега приемал Фикусотна Синтез също излязоха на румънския пазар с промени в успех.
другата фикусота продават и половина Латинска Америка много прилично. Така че те се, има ги нещата, но някак се не се виждат. Не знам даже доколко са ви познати и фикусотите като компании. По-скоро с продуктите са познати. Как? По-скоро с самите продукти са известни. Да, да, точно. И те се развиват, но няма смисъл да рекламират в България, ние се направихме завод в Румъния. So what? Нищо, имате си го живи и здрави. Или другите там, други колеги, те си направиха в Китай завод. Защото се оказа, че тук все по-трудно намират хора да си пълнат в фабриката, нали, там кой да работи. И когато трябваше да преобрудват завода, направо купиха един, преобрудваха го там, почнаха там да произвеждат, ами направили си сметка. Нали, това е другото, което е част от бизнеса. Когато планираш нещата, всичко е ресурс. Времето е ресурс, парите, които ще похарчиш днес, утре, други ден са ресурс, а хората са ресурс и тяхното време. Тоест човекът, часовете, които плаща за да се случи нещо. И когато направи сметката, понякога излиза просто неизгодно нещо да се направи. Аз ще ви кажа, имам една прекласна услуга, която 2004-та струваше 10 лева. И вървеше много. 10 лева си плащат фирмите и там правят някакви неща, които бяха допълнение към обикновена обява за работа. И в един момент седнаха да смятаме, понеже излиза, когато се сметна, при наш човек от часа на фирмата излиза 33 лева. Зависи от служителя, но средно е 33 лева. Тоест ние плащаме, джоб тайгер плаща 33 лева, за да може някой да работи един час. И тогава вече малко по-ниска сумата, но и си правим сметка и какво излиза? Че ние плащаме 14 лева за да продадем услуга, за която взимаме 10. И е спряхно, пуснахме го без пари това. И казват, добре, нека всеки, който си пусне обява, това да го взимам без пари, от днеска нататък е подарък, защото ние на всяко купено купихме по 4 лева. Или, това е една много интересна сметка, оказва се за моя изненада, понеже аз някои от нещата не съм ги учил в България, че това не се учи. На немски е костен рекорд, на английски даже не го знам как се казва, изчисление на разходите. Тоест, когато правиш много наистина едно нещо, да сметнеш всяка стотинка къде отива. Домолива, до камера в офиса, рекламата, найми, заплати и така нататък. И тогава се вижда, значи не си мислете, че моите служители взимат 33 лева по 8 часа по 22 дни, това е на заплата. Въобще не е това. Това е всичко, което даваме. Вътре се включва и реклама, и разработка на нови продукти, вътре се включва всякакви други неща. Но в края на краищата, човек от отдел продажби, той трябва каквото и да прави да изкарва 40 лева този час, иначе сме назад. И тогава, когато тази сметка ви е точно направена, знаете къде отиват парите, може да планирате много. Тук имаше едно писано за скоркард да ви ползваме. Не ползваме такива по щетоводителски неща, ако искате ги наречете. Просто да знаем кой колко струва и да можем да научи се основния ни екип от менеджери да пресмята това всеки за своя си отдел. Сега има видимо говещи отдели, приема секретарката, тя не произвежда. Технически отдел са потръжка. Аз ако щете също не произвеждам. Аз не продавам никому нищо. Моята заплата е чист разход за тая фирма и са пари, дет се вика почти върнане през прозорец. Но е така. Има нужда и от тези хора, т.е. и по някакъв друг начин, но реално парите идват от продажби, идват от отдела подбор, идват от Tiger Club, който там измислят безумни начини за фирмите, клиенти да се задържат хората. И това е. Имаше там един въпрос или без да искам да отговорих. Един практически пример, ни дайте пример, кои работи са най-подходящи за студенти като нас, т.е. работи, при които да приложим теоретичните знания от университета. А ви какво следва точно? Финанси. Финанси? Примерно, но по принцип говоря на теория. Ами, значи финансистите умрят да ходят по банки. Еми, вижте първите си така на заеча го банка. Тоест... Еми, няма друго. Има банки, има инвестиционни фондове, има и фирми, които имат собствен финансов отдел, където също имате работа. Хилти, между другото, е една прекрасна фирма за работа. Не, не съм етапен, нещо не е хубава фирмата. Така че това е. По принцип, как да ви кажа,
Аз също имам мои такива неща, които са ми се случвали в живота, каквито и на Алпин, които той ми разказваше с тестовете. Истината за един икономист, ако повярвате на моя опит, са две неща. Аз съжалявам, че сега отговарям, да ви не слушате, но за останалите. Са две неща. Слезте веднъж на реалния пазар. Не продавайте домати едно лято на пазара. Само, че не за някой, ами идете с прънта с една кола, си ги вземете от борска, намерете къде ги продадете и ги продайте. В смисъл да видите как се дават парите, как цялден си стискаш и викаш мамо стара сега, това слънце, като ми натече до вечера, като взема се връщат от работа, дали някой ще ги купи още тия домати. В смисъл реалния бизнес. Може да са домати. Може да се разборете с БТК да миете телефонни кабинки. Въпросът е наистина реалното изпълнение на нещата. Ако щете кафтера взел, който дадат това, защото всичките финансови теории са прекрасни. И се случва така с икономистите често, че учейки финансови теории, финанси и всякакви други чудеса, каквото учите, всичко изглежда лесно, едни хубави цифри по курсовите задачи, едни милиони се взимат и се раздават, само че откъде идват тия неща не е ясно. Истината е, че те се събират много често по този начин. И този опит винаги е полезен. В смисъл, знаете какво става на пазара, знаете как се изкарва един лев. Примерно, когато наемаме хора, аз много държава са работили нещо. Какво да е? Ако няма работи, пак е окей, нали ще ги научим. Но когато са работили, какво да е? Може да е сервитер, може да е купал, може да каквото иска, той знае цената на един лев, знае как се изкарва, колко се струва и как се харчи. И това е важно. Другото се научите после в банката, като отидете. Препоръчвам ви, ако наистина за финансист големи инвестиции са нещо по-интересно, тогава имаш възможността с двете си ръце да подпомогнеш, да създадеш или да спасиш една фабрика или да я загробиш. Тъй като споменахте за това как вие наемате хора, мога ли чисто така от интерес да считам, че по-скоро ви интересува това, какво може човека, не това му от дипломата, какви са му... Даже е още по-страшно, интересуваме нагласата му към работата. Тоест дали му се работи или не. Второ, много държава са базово грамотни. Така, пълна и непълна е член, стана ясно, че е драма, но това е основните неща на тези. И желанието да се учат, защото наистина ходят много на училище при нас, имат много зачетане. И ако не му се учи на човека, той бързо губи състезанието с останалите. Макар че ни губим малко хора. Де факто 80% от стажантите са ни са останали на работа. И имаме двама напуснали, значи едната колежка се омъжи за един германец, който живее в Германия и загубихме счетоводителя си, когато закрихме счетоводния отдел и аз собствено предимността на вън. Това са ми загубите, де факт. Защото тук колежката споменава за тия тежки обяви за работа, които мисля, че вече не са поизчезнати. Не, започнаха да стават реалисти. Сега тия, които пускат при нас обяви, продажбите ги съветват да не прекаляват с изискванията и да не пишат неща, които не им трябват. Също така ги съветват така, как да напишат обявата, така че наистина да стигне до тая група хора, която те действително целят. Ще ви кажа, че нами ръководи една фирма, която е прави търговия в eBay. Австрийска фирма. И пускаме обява от JobTiger на намерен търговски в eBay и тя написала едни неща за едни HTML кодове и тя на кандидатствах едни програмисти и тя ми казва, чакай аз търся търговски. Тук ми вземи да пише, че търсиш търговец. Къде ще са HTML, защото де-факто във фирмата, двама фирма се сблъсква с HTML въобще, нали? Другото си е чиста търговия. Нали? Продават там някакви неща в eBay. Защо си има, значи, един друг, който е за мен е пазарно сега на това? Трябва да знаете, които и монтажници, на които да е строителни, не толкова строителни работи на разпланен човек, тия хора взимат много добре, но и тия механични ги заслужават, че си обитвърна на нас трябва. А в същото време, колега да финансиста, ако почне тази на банка, е решение на проблем. Така, значи това е така.
да. Има серия стари вице от социализма за рабфага и за човека как всеки път приел дипломите и взимал все повече пари. Накрая го изпратили в рабфаг, нали да се учи, защото бил умно и начетен момче. Той е бил доктор на науките. И сега си спял на лекции и нещо обърнал преподавателя на дъската и той му посочил грешка, казва формулата на третия ред нещо не ти е вярно. И отзад някой го сръкта да казва, че он е вземи с костой кротко, всички сме като тебе. Строителният монтаж, като аз съм строителен инженер, не знам дали сте чели по сайта какво пише, строителният монтаж след време става много квалифициран строителен монтаж. Общия работник след време става много квалифициран общ работник на обекта. Изхабяването физическото, което те имат, имате предвид, че 45 кофите там и каквото се носи по обекта става малко трудничко. Да, и всъщност вие за това учите висше образование, за да си гарантирате, ако се справите, едно по-добро бъдеще. И да, почвате много по-ниско от тях и изпочаващо да отидеш там. Значи никой не е казал 5-6-10 години. Има хора, които успяват по-странно въпрос, е, че годините на прехода минаха в прехода, се растеше бързо, включително един с който сме си говорили в частния разговор, казвам, моето поколение, той е по-малък от мен, бяхме на време в нещата, е много не помнехме социализма, е на време бяхме така, че да се усетим и да започнем. Нали? Тоест при него израстването беше бързо. При мен, да речем, е било много по-бавно. Аз съм си изкарал моите години чиракуване в нещата, понеже така се случиха. Но в края на краища, кой как ще успее, е нещо, което зависи от него. И истината е, че системата в момента не е в състояние да продуцира повече, така че да даде повече на младия студент. Той просто не дава толкова на системата с това, което прави. Така изглеждат... И сега ще ви кажа тези неща, които коренно се противоречат. Едното е, че по обявите, като четете някакви супер страшни неща, че искат от вас, истината е, че те са супер страшни неща с малко познание и малко здрав разум, те се справят с тях, т.е. не са чак толкова страшни. И същевременно, обратното, следвал съм на умопомрачително безхатерие, което идва от незаинтересованост и заради това няма противоречие в нещата. Т.е. и в ден днешен тези, които искат да израснат, на които им се работи, които търсят, възможностите бързо израстват. Но винаги се почва, значи с висше образование се почва с песен реал в момента. С повече пари почва дайкетата, с повече пари почва строителните инженери и архитектите и още няколко професии. Това си е пазар. Да, това си е пазар. Питах скоро за полекаря се, т.е. тук е един добър за полекар в София, но викам, Марио, кой ти даде едно време, колко мен на години да стане заболекар, виж всякакви хубави неща, че се случат. Викам, слушах баща ми. Викам, той заболекар ли беше? Не, вика, той уши нос гърла, но още тогава, викам, парите бяха заболекари. Вика, моето момче, отивай заболекар. Затова наистина се подгответе да си изкарате годините, които са по-трудни. Сега винаги ще има колеги ваши, които ще направят скока. Да? Не са нужни винаги връзки за такива неща. Има вече все повече компании, които просто ценят таланта и го възнаграждават бързо. Но трябва да се намери тази компания, трябва да се получи. Нали? Сега малко отклонение от бизнес за Job Tiger, малко за вас. Наистина, търсенето на работа си е работа, прави си цял ден. Самете получете компаниите, ловете из интернет, четете. Липсата на информация също е информация. Ако някой не се покрили по форумите, значи още след да ги бъдат. Или е умрел. Ими да. Така. Назад към нещата, за които трябваше да ти казвам. Няколко важни неща ми се щеше да кажа относно разрастването на фирмата. Значи, растежа на фирмата е голям проблем. Преди малко питаха дали няма да се затръсне. Всъщност, при нас даде друг проблем от 4-5 души, работещи затрудно, познаващи семействата и всичко останало, но започнаха да се въдят буквално като зайци хора из офиса. И всеки нещо прави, работи.
ми продължаваме да поддържаме много близки взаимоотношения. Всеки, моята врата поне за всеки е отворена, е добре дошъл да каже какъв включително и личен проблем има. Но проблема възникна от други две неща. От планирането на разрастването, това го преодоляхме лесно, и от кадровото обезпечаване на разрастването. Значи аз първо исках да повишаваме наши хора. И там, където е възможно, да късаме старшите менеджери, за да поемат новите фирми. И лицата стигнали се до там, стажантка, която започва с 9 месеца 6 продажби, в един момент се оказва, че е трудно да ръководи. Хората дойде и каза, виж, не се справям както би трябвало. Аз не бях недоволен от резултатите, но казва, аз се чувствам, че не се справям добре, имам увлечение към отбора, искам да мина в отбора, като начинаеш учещ се. Ти предлагам, еди си кой да поема продажба. Нали? Това е нещо, което се случи. И това е по-големия проблем. В смисъл, създавайки нови неща, е много важно кой ще ги ръководи, как те ще бъдат ръководени. Дали той ще успее да облече екипа с авторитет. Аз не мога да дам нито един шеф на отдел авторитет. Или той ще си изгради авторитета, или ще си ходи. Просто няма как моят авторитет аз да го прилея, някой да го държа в кръвото си и да казвам, но той е добър. Защото аз не участвам в ежедневната им работа. Те цял ден решават някакви проблеми постоянно. Нещо правят, нещо се случва. Ако той не е толкова по-работлив и по-добър от останалите, той няма авторитет при тях. Ако не е толкова по-търпелив с тях, така че когато възникне искра в офиса, нещо се изнерви на всичките, най-лесното е някой да се развива. Точно шеф е той, който трябва да потуши огъня, който трябва да изведе навън, той, който е най-нервният, да се вземе въздух, да го прати да се почине днес. Нали, без да му се живот с пандемия, естествено. Нали, това са нещата, които правят ръководителят на екип, който се работи много. И това нещо те трябва да се го изградят. Просто аз мога да ги уча, мога да им давам ръка, мога да им казвам, вижте, в този случай аз бих направил един как. Те се учат много от мене, както аз съм се учил от други хора, ще ги спомена толкова добро. Но това е лично. И другото са с ресурсите. Другото, което ни учите в наше време, е управление на проекти, както ще да се нарича. Това е, примерно, имате да произведете един микрофон. Трябва да си купите всичките части, които струват пари. Трябва да произведете един пробен, да го видите дали работи, трябва някакви тестери да го пробват. И после ще купите още неща, ще произведете пробно количество, ще ги продадете, ще ги рекламирате. Основните грешки, които се правят, са в непресмятането на работните часове, които трябва да има такова нещо. И второто в парите. Защото като дръпнеш на края чертата, взелихме 1200 лева, сме дали 20% печалба, берек е 20. Само че се оказва, че в месеца хикс по средата, ние сме дали повече, отколкото сме взели. Никъде не пише по сметките на новите хора, които не са свикнали с тези неща, откъде ще се вземат тия пари повече, де сме ги дали. Това е тотално често срещана грешка, ужасна просто. Планират неща и гледаш на сметките, на края на годината всичко прекрасно. Месец май те няма с какво да се платят заплата. Питам ви, кредитна линия, нещо, прехвърляне от друг бюджет. Какво, откъде ще ги вземем? Еми не знам, това не го погледам. А това са съществени неща. Трябва всеки един момент, на всяка една дейност, която се извършва, да се знае колко струва, къде ще се вземат парите, кой ще извърши, колко време ще му отнеме. Включително имаме нормативи при нас, които са колко телефонни разговора прави кол-центъра на ден. Които не са някакви измукани от въздух. Аз първият човек служител в кол-центъра бях аз бях човек оркестър в Job Tiger. И много добре знам колко време отнема да намериш един клиент. Някаква че даде заето, после това няма мога да говоря, но това са 2-3 разговора. Значи като калкулираш, няма такива идеални 3 минути говорене и един разговор. Имаш 4-5 разговора, напиране, връщане, търсене на информацията. Тоест, се оказва най-накрая, че броя телефонни разговори на ден, трудно може да напиши 40 на един човек. Което е много, 40 са отлични сте. Но това са, нали, вече наистина подробности от кухнята, спецификата на работата. По принцип, кол-центровете, които се занимават с кол-колинг, те твърдят, че всеки разговор над 3 минути с клиента е информиране, а не е продажба, т.е. трябва да се рамките на 3 минути, почнем от продажба, да си му го продал. При нас това не е възможно, защото имаме и доста обучително, ни се казват наблюдавате как да стане по-добре, да се сравни информацията, да се види платежна информация, дали ли са си парите за предните обявите.
цяло, ако могат да платят, предпочитат да платят. Но и рядко са стигали до 50-60 хиляди лева на събрани пари. Обикновено около 10-15 хиляди не се върти на събраната сума към всеки ден. Така. Толкова тая тема. Нещо друго, което ви е интересно. Айде да видим какви бяха предварителните точки. А, ценностите на фирмата. Това е много важно. Аз ви казах малко за това, но аз държа да работя в фирма и да управлявам фирма или фирми, защото няколко, в които не се получава това. И работи с хората са приятелски настроени и уволнява се за говорене за гърба. Ако имаш проблем с някой, да му го кажи. Ако не може да се разберете, аз съм арбитър. Това е правилото при нас. Разбира се, като цяло много рядко ми се случва да отсъждам, да ми говорим за служебни въпроси, така на краищата, и на насърчавам също така личните взаимоотношения на работа, т.е. мъже и жени има достатъчно добра офиса да бъдат така добри. Тя, ако се случи хубаво, случило се, тя пък не да ми го ударя, да се прекрасно. Но като цяло, нали, това са нещата. При което всъщност на екипа му се освобождава много креативна енергия да мисли и за работа, и за хубави неща. И, примерно, Гресла, да речем, фикрицата в зоопарка, тя не е толкова, защото там просто е гордо се, че помагаме. Но кариерните центрове сплотиха много екипа, защото всеки един от тях е направил нещо за своите колеги. Има хора при нас, които още учат, довършват образованието си. И бяха много щастливи, че нещо са направили за своите колеги. В смисъл това сплотява екипа. Социалните програми на фирмата са нещо, което прави разликата между едната и другата фирма, сплотява едно хората и друго кара хората да се чувстват по-щастливи, че са част от твоя екип. Той да гледа, че се изключва гордо и да кажа, аз съм джоб тайгър, не да се крие и да казва, ами имаме интернет фирма работа. И това е съществено. И това са и ценностите. Сега има някои неща, където може би сме прекали, да речем в облеклото, ние сме пингвинска фирма и така ходим. Нали, тия, които се показват от самостта. Сега хората в кол-центъра, естествено лято, включително имах запитване от тях, ще им разрешава джапанките в кол-центъра, защото беше много шега и включително климатиците не се справяха вече. И си бяха разрешени, т.е. имат по-свободно облекло, но той, който излиза на среща извън фирмата, има задължение в костюма. Какво се казва? Това е едно малко от традициите в инвестиционния фонд, излизат с дълги ръкави, заключават копче и така нататък, преди войките съответните костюми и така. И това също е, създава някакво по-друго усещане на хората. Чувстват се, поне да свикнат с костюма малко по-тържествено. Включително помага и за среща, нали, когато отидем на среща в този си вид, дало ми е предимство, когато преговарям с други хора. Но това са вече такива по-маловажни неща. Да, и още нещо важно, две важни неща, но това е финансирането. Аз просто си поглеждам нещата и другото взаимоотношението с партньорите. Значи това с партньорите е много важно. Винаги може да излъжиш някакъв на този свят. Проблемът е, че особено в България има малко село. Всички се познаваме. Ако аз днес излъжа някой, то утре ще каже на един друг и няма да съм се обърнал и името ми вече ще бъде неизвестен столичен лъжец. Което не е нужно. Все още има достатъчно бизнес за всички, така че който има смислени идеи и смислен продукт, да може да си върши работа. Уважение към партньора, към клиента. Другото, което правим е много да държим да направим всичко сами. Когато може нещо да се прави с партньор, се озяваме, се сключваме съответните договори, огромно внимание върху договорите. В смисъл, лошо написане договор води до разваляне на взаимоотношенията между хората после. Плати се на юристите, прегледай всеки детайл, помисли за всеки казус, днес сме приятели, утре вече не сме, какво става тогава. И тогава и разделите включително стават много лесно, защото те са предварително описани на хартия. Казваме, ето тук беше нашия бизнес, нашия интерес, вече са други, вашите са други. Довиждане, минат две години, ако нещо се промени,
както се е случвало, ако погледнете по-внимателно историята на фирмата, ще видите, има хора, с които сме се раздели, да събирали и така всеки път според интереса. Но за всяко едно нещо си има някой, който го може по-добре. Няма смисъл ние да развиваме конкурентен модел, само и само да направим. Ако сме се разбрали достатъчно добре, ако сделката е хубава, ние си взимаме нашето, по другите си взимат тяхното и всеки е щастлив. Ако това не е изпълнимо, ако сделката може да стане само като излъжем някой, значи нямаме сделка. По-добре се откажете от такава сделка. Като част още от Българо-американски инвестиционен фонд, включително беше разрешено да набутам на загуба сделка, само и само да не навлизам в конфликтни взаимоотношения. Много е важно доброто има. Особено бизнес като нашия, ние работим с името. Или имаш добро име и хората ти вярват, имаш клиенти, или нямаш добро име и нямаш клиенти. При в момента са 180 000 търсещи работа, 14 000 фирми, с които работим. И ако аз не си държава на толкова име, те ще си примат. Човек на конкуренция е дал господ, включително и такава, която има много пари за реклама. Или с което стигаме до втора точка – финансиране. Има случаи в бизнеса, когато имате източник на независимо финансиране. Има даже случаи, в които тия пари после не трябва да ги връщате. Използвайте ги разумно и напреднете в бизнеса. Но в повечето случаи имате ограничен финансов ресурс. И ако правилно сте си направили сметката за това, което си правихме управление на разходите, пресмятане на разходите, и ако сте си му образували правилно, т.е. основният пример с услугата с 10 лева, дето я продаваме, т.е. продаваме за 10 пакета от 14, в крайна края ще излизате на печалба. Но, както мога по-народно да го кажа, трябва да се примерите на мариката на задника, нали? Т.е. да не правите неща, които после няма как да възвърнем. Примерно, казах ви, в момента до септември оборот 1 милион лева. Значи аз ако съм направил за 2 милиона, примерно, инвестиции или реклама или нещо друго, трябва да знам откъде те ще ми се върнат първо и второ откъде ще ги намерят да ги платя, защото строителната фирма няма да чака да ги събера от някъде. Това са много, много важни неща. В икономическата наука понякога се забравят точно тия древните детайли, че това трябва да го има налично и то от някъде трябва да дойде. Че един лев днес е по-скъп от един лев утре и че парите имат също своята цена. Защото ако вземете един кредит и когато смятате своите резерви, винаги си мислете, че ги вземете на кредит, дърпането на парите от резерва. Като ви стоят резерви, ако не друго, поне един срочен блок им направите. Нарешко не ги да дадете по акции нещо да те инвестират, защото всяка една фирма трябва да има някакъв оперативен резерв. И случва се. Примерно, все едно масово купум, очевидно дърво ми изгарят всички сервери, нали трябва да си купят нови. Еми, стават били. Да, ще ви кажа, нали, така последната. Паркирам колата пред блока на нас вечер, в четвъртък вечер, щастлив и весел, лягам се на спасък на постановява, че на съседа, който е паркирал до мене, са му запалили през нощта колата и покрай него е сгоряла и нашата. И сега трябва да купя една нова. Нали, което се купува от резерва, тя не е единствена като разход, защото тя си беше нова кола. Как? И дойде момента за летница. Не, тя се е разтреболвана, само че докато се минат всичките тия неща, това трябва да се купя, за да мога да ходя тук и там. Добре, 5 минути за последния въпрос. В момента 20, Tiger Club са 2, фондацията 4, Tiger on site се още набираме екипа, той ще започне с 2. Значи при нас там има нещо много интересно, има така наречените corporate структури, т.е. продажбите, IT-то, административния отдел, счетоводството и юридически плюс дизайна на сайтовете си. Всички ползват едни и същи, като част от тях са наши, повечето са аутсорснати към външни фирми. Не виждам никакъв смисъл да имаме юристи, счетоводство и дизайн в нашата фирма. Ползваме просто няколко фирми, всяка според мен специално. Как се справя? Еми нямаме. Даваме повечко пари. Освен това казах много за корпоративната култура. Значи, очаквано хората се радват да работят в спокойна среда, в която няма клюки и интриги и се работи с мивка и никой не ти вика. И храна деловица?
хранило ли се. А, сега има и разни дребни неща, ще ви кажа, дали то не е тайна. Примерно част от социалната ни програма са едни плодове. Там по едни сметки пресметнахме, че 300 грама на човек на ден са разумно количество плодове и ходим ги купуваме сутрин. Всеки казва какво иска и това се купува и се носи в офиса. Това не коства никакви пари, това е буквално без пари на фона на дневните разходи. Но е нещо, което радва хората и те го оценят. Тоест, за което искам да кажа, не всичко коства пари на този свят. Нали, понякога добрата дума прави много повече. Това е със текучеството. Сега, истината е, че сме много застрашени. Работим, казах ви, с 14 000 фирми, колежките от продажби ги познават, отговорните хора по наемането в тия фирми, по има фамилия, домашен, мобилен или всякакъв телефон, познават ги лично и са обект на доста атаки за кражба. Слава Богу, стоят. Бяха лекциите за днес. Надявам се да се видим утре с всички вас. Очаквам да пуснете по едно лище в тази наша книга, да видим как се справим. Утре ни трябва.